И ние продължаваме пътуването напред и оставаме на сцена. Без страх се казва новият моноспектакъл на актьора Троян Гогов. Той превръща личната си история в театъра, страха в тема за разговор. В представлението преплита изповед, ирония и музика, за да разкаже за съмненията, избора да останеш в изкуството и смелостта да продължиш напред. Здравейте! Вярно ли е това, което казах? Или Благодаря за представянето. Много точно го каза, Влади. Благодаря. Така ли? Да, такова е. Макар че все още не съм гледал представлението, но ще опитам да го направя. Да започнем с това, кога ще имам възможност. Заповядайте на 8 май, петък се пада, в Кукления театър от 7 часа вечерта. В представлението наистина ли да вплитате собствения си опит в живота и на сцената? Да. Авторски спектакъл е това? Авторският текст има и 5 песни, които също са авторски. Авторски, да. Те се родиха по време на пандемията. Акордите също са авторски? Всичко, да. Китарата и тя е авторска. Така ли? Не, шугувам се. Това вече щеше да ме изненада. Представяш ли си и китари да правих? Щеше да е добре, но не, за съжаление. Аз исках да направя едни пътуващи разкази на Маркес. Обаче се оказа, че по време, което е така забравено, но не и толкова далечно, не сме плащали авторско право на Маркес и той се е малко разсърдил на държавата и така доста са високи таксите по отношение на авторското право. Иначе много така съм чисто влюбен, не мога да кажа, но съм привързан към тия истории на Маркес и те стават много за театър, или поне аз така ги намирам за много сценични. За съжаление, така стигна се до въпроса с авторското право и си дадох сметка, че ще имам прекалено много перипети. И в един момент така насаме със себе си се зачудих какво да правя сега. Хем искам да го направя това нещо и се получи една пауза такава и случайно срещнах един човек на улицата, който ми зададе въпрос за един мой предишен моноспектакъл преди много години, 2002 година. Той се казваше Безсрамни устни, да. Безсрамни устни. Клаус Кински. Именно, да. Той беше по автобиографията на Кински. Да. И ме попитаха къде пазиш ли още гащеризона. И аз какъв гащеризон? И тогава сетих, че един гащеризон обигравах в този спектакъл. И това някакси събуди онова нещо с Маркес. И аз така попитаха ме сега,